На стената съм на язовир Копринка, който се оказа, аз не знаех, но един от най-големите язовири в България. На 7 км от Казанлък, само за 20 минути стигнах с колата до тук. Тук е доста туристическо място, защото може да дойдете на стената и само да гледате, но след малко във втората част ще ви разкажа къде може да тръгнете и по екопътека. Това, което разбрах за язовира, освен че е разкошен и това, което виждате зад мен е връх Ботев, е, че дебита му е 140 милиона литра вода. Има едни механизми, които виждате точно в момента. Когато е препълнен язовира, тя ги отварят, водата да се изтича. Язовира е започнат да се строи по време на комунизма, когато по време на строежа му е открит древния тракийски град Севтополис. Но защо са го открили и върху него са построили язовира и са пренебрегнали това ценно съкровище, не знам. Но в момента имаме това съкровище, което много хора го ползват за туризъм.